Време за една неделя българската къща от Люпов и пребрала деца палтенчета от Старбешнов, Бричтя, ама и от Бардарски геран България и Белоблато Сърбия. Децата са били много радостни за той срещен от Люпов, защо са стъс прелега са възъл приятелство, са играл заедно, са штампал, ама са имал и прелега да хуртуват палтенст и да учат хурти на палтенст язик. Също децата са зъл дел на една света меса урадне, отслужна от господин Стоян Калапиш от Сърбия и от господин парох Стоян Мирчов от Винга.
Sveta Dvasa se ispočno i dete